Близо 15% и половина са вакцинираните срещу COVID-19 в област Шумен, съобщават от регионалната здравна инспекция. През вчерашния ден имунизации са направени на 287 души, като на 123 е поставена първа игла. Вицепрезидентът Илияна Йотова коментира вакцинационната кампания в страната при посещението си в Шумен снощи. Аз съм журналист, смятам, че информационната кампания и кампанията сред българското общество за вакциниране недостатъчна, неубедителна. Тук може да се направи още много повече в тази посока, за да можем да си осигурим максимално спокойствие. В Шумен зелени коридори за поставяне на ваксини срещу COVID-19 на всички желаещи ще има в събота и в неделя от 9 до 14 часа в имунизационния кабинет на медицински център Свети Иван Рилски, който се намира до старата поликлиника в Шумен. Юристите от правна комисия към Шуменския общински съвет одобриха наредбата за условията и реда за водовземане на минерална вода в село Мараж. Общинският съветник Иван Йонков направи предложение към наредбата да се добавят и ценовите условия за ползване на геотермалната вода. Тъй като така иначе общински съвет няма решение, че е безвъзмезна тази вода. И след като не е безвъзмезно няма ползване, ние трябва да получим и ценовите параметри. Има и цяла държавна наредба по този въпрос. Наредбата в този вид не е според мен на 100% пълна, но по-добре е да имаме наредба, отколкото въобще да няма. Според Иван Йонков, още на сесията през октомври може да влезе предложение за ценовите условия. Тази тарифа, това е което се обединихме на комисията, че не би трябвало да е включена в наредба, защото тази тарифа е плаваща. Определението на всяко ценообразуване трябва да има мотивировка за определяне на цените. В тарифата на Министерството също е записано, че тя трябва да покрива разходите. И така че за следващата сесия мисля, че няма да е възможно да се случи. Точката ще бъде обсъдена и на предстоящата сесия в края на месец септември. Медицинският филиал в Шумен изпрати третият си випуск абсолвенти от специалностите медицинска сестра и акушерка. Университетът ви даде безкомпромисно качество на обучение, което е съизмеримо с европейските стандарти. По време на следването си вие се учихте от най-добрите преподаватели. С избора си да учите в Медицинския университет Варна, вече имате зад гърба си първата крачка и сигурна инвестиция, на която може да разчитате за професионално развитие и кариера в живота си. Бъдете уверени в своите умения и знания, защото именно те ви съпътстваха до този момент. 21 абсолвентки в специалност медицинска сестра и 20 в специалност акушерка положиха клетва. Заклех се! Голяма част от абсолвентите вече са избрали професионалния си път. Вече съм се реализирала в професията си. Нали, аз завършвам за акушерка, работя като анестезиологична в операционен блок и имам намерение там да си продължа. Професията е изключително благородна, дали медицинска сестра, дали акушерка. И мисля, че трябва да има повече хора, които да желаят да учат и да работят това и да имат стимул да го работят. И най-вече любов към професията. Аз също се реализирах като медицински лаборант. Няма значение какво сме завършили. Важното е, че имаме нужната компетенция, която ни даде медицинския университет. Промоцията на випуск 2021 се проведе в двора на учебното заведение. Нов екопарк привлича жители и гости на Върбица с красива природа, уютни места за отдих и зона за физическа активност. По алеята, дълга близо километър, свежият аромат на Борова гора тонизира тялото, а въздухът е направо животворен. За първи път ние, днеска, ама ще продължим. Явно имаме нужда от раздвижване и то добра нужда от раздвижване, затова сме дошли. Да. И ни хареса. Дай Боже и повече да се разшири. Инвестицията в зоната за отдих ръководството на община Върбица реализира със средства от местни приходи като част от целенасочената политика за развитие на туризма и грижа за здравето на хората. Бъдещето на община Върбица винаги съм го казвал, че е в туризма.
Идеята ни е да развием риболовния, спортния, екотуризма, ловния туризъм. Така че прекрасни дадености имаме, особено в една така пандемична обстановка, в обстановка на COVID-19. Хора, които след които са изкарали, са прекарали COVID-19, смятам, че за тях ще е много добре да се починат на такова място. Пейките, беседките и парковото осветление са в хармония с природата наоколо, а за съвсем кратко време екопаркът се е превърнал в любимо място за сбирки на младежите от Върбица и близките населени места.